Залагаме на много млади, но и на опитни хора. Листата е балансирана, имаме от всички професии, наистина известни представители, доказали се. Искаме да покажем, че ще реализираме за пореден път нашето виждане, че кмета, общинските съветници и гражданите работят заедно в интерес на нашия град. Това, което е важно да отбележим за листата, която регистрираме за тези избори, че имаме изключително много нови лица, защото познаваме добре работата на Общинския съвет и сме се постарали да предложим на нашите съграждани хора, които са готови и са отдадени да работят във всички сфери, които засягат развитието на Стара Загора. Работим за мнозинство в Общинския съвет, не само защото смятаме, че имаме този шанс, а защото смятаме, че всъщност нашите кандидати за общински съветници са онези, които могат да отговорят на темпото на общинска администрация и на екипа на Живко Тодоров, който нямаме съмнение, че ще бъде избран за кмет на 27-ми, на първи тур. Това, което обаче аз искам да кажа, е, че за нас е изключително важно тази кампания да бъде сблъсък на идеи, които после да прераснат в добри предложения за града. Да не се поддават нашите опоненти на популизъм, който виждаме, че не води до положителни решения за града, а по-скоро кампанията да бъде един брейнсторм за действително положителни идеи, които после да се реализират в управлението. Избираме да работим, избираме действието, избираме развитието на Стара Загора. Трябва да кажем, че това е екипът общински съветници на господин Тодоров, които сме готови да формираме и да постигаме консенсус по всички важни теми за Стара Загора. Подкрепяйки листата на общинските съветници, подкрепяме идеите за развитие на Стара Загора на Живко Тодоров. Неговата програма за управление, това е програмата на ГЕРБ, това е програмата на общинските съветници. Неразривно свързани сме. Кметовете на села, които сме регистрирали, ще изпълняват същата програма. Тоест, ние направихме един много широк екип, направихме едно обединение на граждани, които искат да работят за Стара Загора, искат да работят за селата. Затова нека да подкрепим тези хора, които вричат себе си следващите 4 години да работят в интерес на града.